Намираме се до Кучешката пещера на Карлово или така наречената пещера Мурговица, която е пропастна пещера. И местните хора от много години я използват за изхвърляне на умрели животни, боклуци и дори живи кучета. Качваме на ведето, те го отклоняват точно към малите спуска на дъното на отвес. И там те чака ламута. Само е тази тогава трябва да вземеш. Значи има два начина. Един вариант е в турбата. Другия вариант е да ги вържем по един специален начин с примки. И това е поредната акция за изваждане на живи кучета от пещера в района. Предния път бяха извадени 3 кучета от пещерата Високата, която се намира близко до Стопанския двор. И пещерняци от пещерен клуб Хилектит, Яни Макуле, Стоян Брашнаров, извадиха кучета. Лисички! Здравей! Здрасти, да. Ме цъмка. Голямо щастие! Аз тръгнах малко по въжето, той веднага се дърпи той за въжето. Да се качи на някъде. Я вижте какво става. Тук поне водичка има, тя. Айде, мецунки. Но май не могат да пият точно както трябва. Браво, бе. Само я буте другото, че това на него е много... Превъзбудено. Усеща какво ще се случи. Като цяло това е огромен проблем за района, защото Караулково първо няма канализация и подпочвени води са силно замърсени и всички карстови извори около Караулково са 2 пъти или 3 пъти над нормата за замърсеност, което е огромен проблем. И ние като изследователи, които изследваме дълги години пещерите, попадайки в подземните колектори на води, много често констатираме гнилостни процеси, ферментационни процеси, замърсени води, кости. Много е вероятно, виж, това се следи от наводнение. Тук се е пълно. Виж ли всички тия неща? И много вероятно, когато се е дигало нивото с водата, кучето просто тук да е драпало, да пробва да излезе. Просто не се отдава. Ужас. Служих едното, сега ще го пратя. Спокойно, спокойно. Всичко е наред. Всичко е наред. Само са го спасявали друг път. Тя се държи. Как си усещат животинките? Кой за какво е при тях? Всички излизаме. Всички излизаме, да, ти няма да останеш. Здрасти. Така, готов си. Айде, айде. Айде. Кални крака. Чай да вадя от тук. Така. Чакай, това предния крак. Ще ги вкараме това. За вътре. Стой. Горката животинка. Ева, моето момче.
Само да не скочи. Няма шанс. Спокойно. Как е оцеляло бе, човек? Това ми е любопитно. Борба за живот. 25 метра от вас. 25 метра. Кученцата ще бъдат останени в клиниката ни в Банкя. Ще бъдат обстойно прегледани, обезпаразитени външно и вътрешно. Това кученце, което е с кожно заболяване, ще бъде лекувано. Ще им се търси дом. Заедно си живели и сега заедно ще си живеят пак да не се чувстват сами. Това е престъпление, човек. Това е престъпление. Моля,